up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Здравейте на всички! Вече е месец декември, което значи, че е време за коледни подаръци и за коледно пазаруване. Затова реших точно сега да пусна това видео, в което да ви покажа различни идеи за подаръци, които ще бъдат много приятна изненада за всички, които обичате. И тези подаръци няма да ви струват толкова много, защото знам колко е сложно, особено покрай празниците, когато искаме да купим подаръци на всички, които обичаме, на всички, които държиме, а парите не стигат. Затова тук съм и подготвила някои неща, които със сигурност ще зарадват хората, които обичате и няма да ви разорят, което е много важно. Нещото, което искам да предупредя в началото на видеото е, че за съжаление повечето подаръци, които ви показвам, които ще ви покажа сега, са подходящи повече за момичета, отколкото за момчета. Не искам, нямам нищо против момчетата и купуването за подаръци за тях, но просто нямам особено гениални идеи какво може да подарите на момче, освен парфюм и часовник. Това са двете неща, които аз постоянно подарявам на баща ми и на приятела ми и на приятелите ми, които са момчета. Но ако вие имате някаква идея, ако сте момче, може да ми оставите коментар по-долу да ми кажете, моля ви се, споделете с мен какво бихте искали да получите за Коледа момчета, защото аз наистина нямам никакви идеи. Дори да сте момиче, може да споделите с мене какво вие ще вземете на вашите приятели, на баща ви, на гаджето ви, за да ми помогнете с някаква идея, защото аз все още не съм измислила какво да взема на баща ми и на моя приятел, така че моля ви споделете с мен в коментарите по-долу. И още нещо преди да започна, искам да ви предупредя, че това видео може да бъде малко по-дълго, затова мога да ви посъветвам да направите като мене, да си направите едно капучино или горещ шоколад и да се настаните удобно. Надявам се видеото да ви хареса и нека да започваме. Това, което правя всеки път преди да започна да купувам подаръци за Коледа, е да напиша имената на абсолютно всички, на които искам да подаря подарък и да ги групирам в различни групи, в зависимост от техните интереси и това, което харесват. В повечето случаи, първата група, която винаги се сформира, е за тези, които обичат да четат книги. Аз съм една от тях и винаги много се радвам, когато някой ми подари книга. Първо, защото адски много обичам да чета книги. И второ, защото когато някой ти подари книга, това значи, че той се е постарал да намери тема, да намери определена книга с определена тема, която знае, че може да харесаш и която ще ти бъде интересна. И това показва едно отношение към подарка, което според мен е много важно. За хора, които обичат, общо взети за момичета, които обичат стила, които обичат модата, които обичат гримовете, мога да препоръчам две книги. Едната е за грим, другата е за стил и общо взето за всичко. Ще започна първо с тази. Това е книгата на Боби Браун, която общо взето може да намерите абсолютно всички основни неща, която всяко едно момиче трябва да знае за грима. Това е наистина много интересна книга, много полезна за тези, които те първо започват да се занимават с грим или за тези, които се интересуват от тази тема. Това, което ми харесва в книгата е, че има достатъчно много снимки и илюстрации, които ви показват как може да постигнете определен грим. Точно тази книга е на английски, но знам, че може да я намерите и на български. Виждала съм я в книжарниците. Не знам как се казва. Не знам как се казва тази книжарница, която е в The Mall на Цариградско шосе. Ако някой от вас знае, аз ще проверя все пак и ще напиша долу в допълнителната информация, но точно в тази книжарница съм виждала тази книга. Има и с твърда корица, аз имам тази, която е с мека корица. Отвътре има гримове за различни случаи, както и обяснение за различни начини как да се грижим за кожата. Общо взето е доста готина книга, а и Боби Браун, знаете, че е една от най-известните гримьори в този бранш, така че със сигурност нейните съвети могат да бъдат полезни на този, на който решите да подарите тази книга. Следващата книга, която съм подготвила, е ето тази. Вие видяхте в предното ми видео. Това е книгата на Лоран Конрад за стил. Това е наистина много хубава книга.
В нея има включени хиляди теми за как да се гримираме, как да си правим косата, как да съчетаваме дрехите си, относно това в определени случаи как може да използваме една дреха за 5 различни визии и така нататък. Докато книгата на Боби Браун е само единствено насочена към това как да се грижим за кожата си и относно гримирането. Тази книга включва доста повече неща, доста по-разнородна информация и смятам, че всяко едно момиче, което харесва такива неща, би се зарадвало на нея. За тези, които обичат да четат, но не са особено запалени на тема грим, козметика, мода и така нататък, може да подарите поредица от книги, които смятате, че ще им бъдат интересни. За мен най-добрата поредица за тази година беше поредицата Игрите на глада. Това са наистина страхотни книги с много-много интересна история. Те вече направиха филм по първата книга и мисля, че съвсем скоро трябва да излезе и втория филм. Филмът не беше особено добър пример за това всъщност какви са книгите. Поне на мен лично книгите ми бяха по-интересни, отколкото филма. Следващия подарък е много подходящ за хора, които обичат цветя, които обичат домашния уют и неща, които могат да поставят в дома си като декорация. Например, майка ми много обича цветя, затова за хора, които обичат цветя и декорация, може да направите ето такъв подарък. Това е коледна звезда, която съм поставила в ето тази много симпатична коледна саксийка. Това струва не повече, ще ви излезе не повече от 15 лева. Аз смятам, че е доста ефектен подарък, защото първо, че коледната звезда ще остане да напомни за вас много след Коледа. А тази саксия може да бъде използвана следващата година и според мен е наистина готин подарък. Не мирише, за жалост. Ако останем на вълна домашен уют и декорация за дома, друг интересен подарък е различни ароматизирани свещи. Аз обожавам ароматизираните свещи. Това ми е мания, плюс следващия подарък, който ще ви покажа. И това са двете неща, които обожавам най-много. Първата свещ, която избрах за вас, мирише уникално. Това са свещи, които може да си купите от Икея. Но според мен, точно този тип може да си купите от Икея, но според мен може да намерите ароматизирани свещи навсякъде. Точно тези свещи горят 45 часа, няма изгаряне това чудо и цялата стая мирише прекрасно. Тази свещ мирише на ябълки и канела и според мен е много подходящ аромат точно за коледните празници и за зимния сезон. Мирише много готино. Ето тази си я купих от един съвсем обикновен магазин и мирише на шоколад. Не само, че мирише уникално, но и цялата опаковка наистина създава едно усещане за Коледа, за празнично настроение и според мен може да бъде наистина прекрасен подарък за някой, който обича такъв тип неща. Следващия подарък е много подходящ, ако искате да подарите нещо малко и символично на приятел или ако нямате особено много възможности за по-скъпи подаръци, може да му подарите различни весели чаши. Аз обожавам чашите, имам маниачка съм на тема чаши. Всяка божа сутрин, когато стана, пия кафето си в различна чаша по проста причина, че чашата просто ми прави деня. Като си пия кафето и като си погледна колко е хубава чашката, и знам, че съм шантала. Хората събират магнити, монети, марки. Аз събирам чаши. И по принцип, между другото, миналата година подарих точно тази чаша с тези сладки пингвинчета на моя приятел. Но сега ще ви призная една тайна. По принцип си бях харесала тази чаша за мен. Но нямах особено много пари. А вече бях излезла да купувам подаръци за другите, не за другите хора, за моите приятели, за семейството ми. И се чудих много-много дали да си я купя и реших с моята брилянтна мисъл и идеи, че ако му я подаря на него като подарък за Коледа, тъй като живеем на едно място, след това аз ще мога да я ползвам. Така че винаги мислете с две крачки напред, когато хубавите подарък закажете си. Това е дали в кръга на шегата, разбира се, но според мен различните чаши има много коледни
ето, например, тази коледна чаша, от която в момента пия, с малки коледни орнаменти или такива с забавни картинки. Може да направите чаша с ваша снимка и с послание. Има много-много различни варианти, така че според мен това наистина е готина идея за подарък. Следващия подарък е подарък, който може да си направите вкъщи и по този начин да има още по-голяма стойност за човека, на който го подарявате. Това е прекрасен подарък, ако искате да зарадвате, например, най-добрата си приятелка. Това е коледно бурканче, пълно с лакове. Общо взето, купувате каквито си поискате различни цветове лакове от магазина и ги слагате в такъв тип буркан. Може да си го купите от Фантастико, от всеки един супермаркет, както и от магазинчета за левче. Връзвате една сателена панделка. Слагате малко, например, слагате накъсана хартия вътре, за да запълните буркана. Няколко ето такива коледни топки за елхан, лаковете и става наистина уникален идеен подарък, който според мен би зарадвал всяко едно момиче, защото вашата приятелка ще разбере, че вие наистина сте постарали не само да й подарите подарък, но и да го направите да изглежда приятно, красиво и след това тя може да си използва този буркан за каквото си иска. Може да се съхранява тук всички лакове, като махне тази хартия. Така че според мен това е добър вариант за подарък, ако нямате особено много възможности в момента. Последният подарък, който ще ви покажа, всъщност е подарък за вас, който аз избрах. Тъй като в предишните клипове ви попитах кои са нещата, които бихте искали да получите за Коледа и много от вас споделиха с мен, че искат да получат палитра с сенки, други ми казаха, че искат да получат лакове, ружове, бронзанти и така нататък. Затова реших след дълго търсене да ви купя нещо, което според мен ще зарадва всяка една от вас. Това е една коледна кутия с гримове, която съдържа доста неща и според мен би била прекрасен подарък за всяко едно момиче. Съдържа 3 четворки с сенки. Първата четворка от сенки е в кафявият нюанс, в зените тонове. Според мен тези цветове са прекрасни и са еднакво добре на всякакъв тип очи, на всякакъв тип кожа и всяко едно момиче трябва да има такива цветове сенки. Следващите сенки са в сивата гама. А последният тип сенки са за така подходящи за зимния сезон в различни нюанси на синьото. Кутията съдържа и два продукта за лице. Първият продукт е бронзант. Всъщност бронзант е ето тук. Първият продукт е бронзант, а вторият продукт е руж, който е в прасковия нюанс, който наистина е прекрасен с лек блясък. Имате апликаторчета, три апликаторчета за всяка една четворка сенки, както и две четки за бронзанта и за ружа. Имате също така два гранца, един, който е в така модерния за момента малинов цвят, а другия е малко по-кафеникъв. Имате и два лака. Единият ми е любим, това е любимият цвят за сезона, винено-червеното. Много, много, много прекрасен цвят. Както и, то между другото е между винено червено, сега като го гледам, или лаво, много странен цвят, но седи уникално на ногтите. Другият лак е в ярко червено, според мен е супер подходящ, особено за коледните празници. И последните две неща, които имате в този комплект, са два молива за очи. Единият, който е в кафяво, другият в черно и малко острилица към тях. Надявам се подаръка да ви хареса. Може да разберете как да спечелите този подарък на Facebook страницата ми. Там ще кача абсолютно всичката информация, която ви е нужна. Само искам да отбележа, че може да очаквате да спечелите тази кутия с гримове през целия месец. За мен ще бъде наистина много, много хубаво да зарадвам една от вас с
точно с този комплект, защото когато го видях, първо си помислих дали да не си го купя за мен, защото наистина много ми хареса, но после реших, че така и така обещах, че искам да ви изненадам и реших да ви купа това на вас. Надявам се да ви хареса. Кутията наистина е много, много красива и след това може да бъде използвана за съхранение на гримове или на бижута. Може да и намерите голяма употреба. Така че това общо взето бяха моите предложения за коледни подаръци. Опитах се да ви покажа неща, които ще бъдат достъпни за всеки един от вас, независимо от бюджета ви. Смятам, че Коледа е празника, в който не е особено важно точно колко скъп или колко голям подарък ще направим на някой. Точно обратното, колкото повече сърце и душа и желание вложим в купуването или създаването на един подарък, толкова по-ценен е. Така че надявам се да съм ви помогнала, надявам се видеото да ви е харесало. Извинявам се, ако е било доста дълго, но първо, че говоря супер много и второ, че имаше доста неща, които исках да ви покажа. Не забравяйте да проверите Facebook страницата ми, за да разберете как може да спечелите този подарък. Това беше всичко от мене. Целувки и до скоро!